Двете теми на форума са провокирани от актуалните предизвикателства пред паметника Бузлуджа и работейки по проекта, ние се сблъскахме с темата за управлението. Оглеждайки се обаче, всъщност установихме, че това не е конкретен и специфичен проблем за Бузлуджа, това е генерален проблем, предизвикателство генерално в системата за опазване на културното наследство у нас. Първият слайд всъщност показва 40-те хиляди обекти на недвижимото културно наследство в България. Или по-скоро анализ, който е направен на базата на данните от регистри от архива. Виждате, че само 500 обекти имат на практика стабилен юридически статут. Как управляваме това, което имаме? Първо трябва да знаем, разбира се, какво имаме. Разбираме, че Министерството на културата и Института за паметниците на културата също времено правят всичко възможно да инвентаризират това, което следва да бъде управлявано, защото дори това са неизвестни, така да го кажем. Подобни са резултатите навсякъде. 10% от обектите ги няма изобщо, не се виждат на терен. 35% са в аварийно състояние, което означава, че ако не се предприемат мерки, те ще се самосрутят в рамките на няколко години. Тоест, 45% от наследството на практика вече не е автентично. То не може да бъде възстановено във вида, в който е. Само 15% са в добро състояние и около 40% има намеси, които са неподходящи, но които в известна степен са обратими. Това, което виждате, е една катастрофа. Системата е с много кръпки. Тази, която познаваме от 1989 година, реалностите са съвсем различни. Де-факто, държавата, която преди беше отговорна за стопанисването, опазването и всичко останало, свързано с културното наследство, преди 1989 година. Ние не казваме това дали е добро или лошо, то е работило в онзи период от нашата история. Проблемът е, че държавата е била разоръжена всъщност от всички свои оръжия, с които може да го прави и е оставена да се оправя в тази ситуация. Обществото ни се намира в ситуация на търсене на решение и ние като част от него се опитваме, имам предвид университетските преподаватели от Софийския университет, да предлагаме такива решения. Мисля, че в тази връзка стъпка в поне според мен правилната посока, диалог, дискусия в търсене и намиране на управленски решения и модели, които стъпват обаче в почвата на 21 век и не се опитват да удължат живота на решения от 20 век. Хипотезата, че една институция, била тя и Министерство на културата, да не говорим един човек, бил той министър на културата, няма как да покрие проблематиката в България. Бяха показани 40 000 обекта. Това е число, което няма как да бъде управлявано качествено от едно място. То би могло това място единствено да следи за добро прилагане на принципи. Министерството на културата няма регионални структури. То е само в София. Общински фондове за опазване на недвижимото културно наследство, макар да ги има в закона, не съществуват в момента. Структури, главни архитекти по опазване на недвижимото културно наследство. Тази система не е измислена от нас, тя съществува в други страни. That means that you give also the responsibility to the cities, to the municipalities to say you will sign the license to build. That means if you sign, you have the responsibility and you have also the capacity with special services to help you again to apply the rule. This is perfect because the mayor is also responsible and that means also is responsible from the heritage. For France today, clearly this is not the industry which is making France still a rich country. This is today the heritage because there is millions of people coming to France to visit. History of heritage protection started by thinking about the patrimoine or about the heritage of the state. This is the origin of heritage protection as it was at the beginning of the 19th century, and also it was part of the nation building in the 20th century. But today it is more a common interest and a common focus where we try that everybody can take part. That means, first of all, to strengthen the regional and local competence and commitment and heritage responsibility. Do not be afraid of sharing responsibility with, let's call it, lower institutions, lower levels, and with the locals. They are responsible, and it is not the
heritage of the state curators or of the national heritage officer. It's their heritage and they have to care for it and they feel responsible. На този етап обектите са или държавни, или частни. Държавата работи с частния сектор до толкова, доколкото обектите се продават и стават частни. Всъщност липсва целият сектор на работа на държавата с частния сектор за държавните обекти. Частната инициатива в различни форми, както индивидуална, така и организирана, като неправителствени организации и други подобни структури, може да бъде генератор на първо място на идеи за решаване на конкретни проблеми, какъвто случай виждаме и тук. Това може да бъде инструмент за решаване на проблемите. За съжаление, настоящото законодателство, не говоря само в областта на опазване на културното наследство, като цяло в България, трудно възприема и все още се счита за по-скоро някакво изключение възможността на частната инициатива да се включи в дейности, които традиционно държавата извършва. В тази посока аз считам, че трябва да се работи и това е правилният начин за решаване на редица въпроси, свързани както с управлението, така и с опазването на нашето културно наследство. Тема, която тепърва трябва да се отвори и да се обследи на най-високо ниво. Вижте, ако държавата не направи една радикална реформа на българската система за културно наследство, за опазване, ако тя не направи определена мрежа от партньори, днеска на конференцията беше съвършено ясно, че не бива да се разчита само единствено на държавата, на Министерството на културата. Трябва да се направи мрежа от партньори, които обаче защитават една обща кауза за опазване. Имам предвид централни власти, местни власти, бизнес, жители на града, неправителствени организации. Ако той не направи тази мрежа, ангажирана с една обща кауза, практически може да се каже, че нашето културно наследство е обречено. People mistakenly think that heritage is about preservation, which suggests that we want to keep everything as it is. Conservation is not just about preservation, but it's about the management of change. Because change is inevitable, and either it will happen to you, with you, or be led by you. And I would rather that we were co-creators in the process of change than waiting to see what it does to us.